Миро, заведи го до туалетната. 63. Но аз съм другар на всички, които се боят от теб и на онези, които пазят твоите заповеди. Амен. Виж, Бог казва да си другар с тези, които пазят заповедите на Господа. Приятелите ти те развалят, да знаеш. Внимай с кой се събираш. Младежи, вие какво правите там? Елате насам. Между часа ли имате ви? Звънеца да не е бил за вас, за между часа. Ние не сме го чули. Брат Георги, пастор Георги. 15. Ао, пасторе. Ти ще станеш пастор. Ей, го пастора. За правилата ти ще размишлявам и твоите пътища ще зачитам. Амин. Амин. Ще зачиташ пътищата на Господа и ще размишляваш. Словото казва, виж, казах ти пастори, Словото казва, че ще станеш пастор. Да знаеш. Ай, Амин, да. Божи. 70. Тяхното сърце надебеля като вой, но аз се наслаждавам в козината ти. Халелуя. Светското сърце надебеля с лой, но ти се наслаждаваш на Словото на Господа. Не отивай в света, за да не затластееш като лой, като другите. А бъди в пътя на Господа, за да се наслаждаваш. От 1 до 176. До там е. А? До там. Кажи едно число. 176. Казаха го. Друго. До къде? От 1 до 176. 176. 106. От 1 до 176, само избери за Оморако. 15, 20, 30, 50, 100, 100 избери скерде. 85. 85. Горделивите изкопаха ями за мене, като се противят на твоят закон. Горделивите изкопаха ями за мене, като се противят на твоя закон. Хората от света изкопаха яма за тея, обаче ти пазиш Словото на Господа. Бога те благослови. Исус те обича. Добре, младежи,